бъдете на дистанция, която е безопасна и за двама. Тоест, започваме комбинациите от къде от друг. От дистанция. Следим удар, трябва да направя крачка, за да го стигна. И правим следното нещо. Ляв, излизам, десен, излизам. Ляв, излизам, десен, излизам. Разберете ли, той е задължено след левия, като вляза, като се назад, той посяга за ясно куше и веднага десен прав. И излизам пак назад. Само единия.